Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Наближава Великден, пролетта и вече се консумира повече агнешко месо. Реших да направя един печен агнешки бут. Към този печен агнешки бут ще направя отделно гарнитура, един ориз в малко източен стил, който се надявам да ми хареса, за да има повече разнообразие. Какво ни е необходимо? Разбира се, агнешки бут, това е доста голям бут, над 3 кг. Ще ни трябва само черен пипер, червен пипер, сол и растителна мазнина. Това е джолана. Това мисля, че тази чаша ще се събере цялата. Сега трябва да натрия с сол и подправки месото. Това е класически, както се прави агнешко месо. Тавата първо застиламе фолио. Хубаво да я разполагате с голямо фолио, ако не ще наставите по-малки парчета. След това застилате дъното с мокра хартия за печене. И тогава слагаме месото. Напръсквате месото с вода и затваряте първо хартията, намокрам хартията и завивам с нея, подпъхвам под другата хартия, така че да няма никаква загуба на влага, защото ще печем на висока температура. Завиваме и фолиото. И отгоре опаковаме с още едно фолио за по-голяма сигурност. Така приготвя месото, слагам във фурната, предварително загрява на 220 градуса. Ще се пече 2 часа на 220 градуса и после още 1 час на 180. И така, скъпи приятели, докато бута се пече във фурната, аз ще направя гарнитура ориз. В тази купа има 2 чайни чаши ориз басмати. В тази чинийка съм сложил 2 равни чайни лъжички сол, 1 люта чушка, 3 зърна бахар, черен пипер, двежден анесон, кардамон. Тук в тази малка чинийка има масло, а в това съдче съм разбъркал малко гореща вода с куркума за оцветяване накрая. Ще ни трябва, разбира се, и растително масло. Започваме с тази гарнитура, като първо ориза трябва много добре да го измием няколко пъти, докато водата остане бистра. Скъпи приятели, забравих да ви покажа 1 глава лук и 2 скелетки чесън. Така, това е измития ориз, който измих 3-4 пъти, така че водата, когато го мия, да остане прозрачна. Сега го заливам с вряла вода, колкото да се покрие, и го оставям за 15-20 минути да набъбне. В тигана сипвам 3 супени лъжици олио и добавям маслото. Слагам подправките, като добавих и 1 дафинов лист. Добавям лука и 2 скелетки чесън.
Добавяме лютата чушка. Както и 2 равни чайни лъжички сол. Към запържения лук, чесън и подправки добавям ориза. Към 2 чаши ориз добавих 3 чаши вода, за да свари ориза. Ориза варим под капак 10 минути на силен огън, като след 5 минути ще разбъркаме. Изминаха 5 минути откакто ориза вари и разбъркваме. Оставаме на силен огън още 5 минути да вари ориза. Изминаха още 5 минути, нашия ориз е почти сварен. Сега ще го отцветим с малко куркума. Оставаме 15 минути ориза да вари на много слаб огън. Ето, скъпи приятели, нашия ориз. Погледнете. Получи се, мисля. Пухкав, пръхкав. Вижте. Просто е чудесен. Сега нашето месо как се изпекло. Вижте, погледнете. Месото вече поистина. Вижте, перфектно се е изпекло. И сега вече може да го дегустираме. Ето, скъпи приятели, сложихме месото върху ориза. И сега вече може да го дегустираме. Вижте, погледнете. Погледнете как се е изпекло. То е станало мозък. Невероятно. А сега да го опитаме и на вкус. Искам да ви кажа, че е страхотно. Много добре изпечено, много добро на вкус. Сега ще опитаме и ориза. Получила се една чудесна гарнитура. Ако ви е харесал филма, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!